всички, които уважиха булката на нейното булчанско коро. Сега, миличка, една да си оставиш този пакет. А младоженеца и булката да излязат тук до тяхната красива сватбена торта. И първата, и втората. Преграва е камерата. Застанете отпред за снимка първо. Тортата, ако обичате. Застанете до тортата. Сега, мило хлапо семейство, сватбена торта. Тя е свързана с този ритуал, защото се нарича, че е сладък ритуал. Дали е сладка тортата, обаче ние не знаем. Майката на булката и майката на младоженеца да излязат ето като страни малко по-насам. Свекървата да заповяда. По-тихичко само, колеги, моля ви. Сега, казват хората, уважаеми дами и господа, казват, че ножа трябва най-напред да се връчи в ръцете на главата на семейството. Така, прието е мъжа да е глава на семейство, обаче, приятели ми, кажи ми честно, сложи ръка на сърце, без шийката, може ли да мръдне главата на нея? Ето за това горе и катай се ръчичката върху неговата, мила моя, никога не го пускай. Сега двамата едновременно, чакай малко, нареди ли всичките тук в алтара? Двамата едновременно ще ви помоля отгоре до долу най-напред да разрежете лекичко всичките етажи, след което да си изберете един от етажите, да си отрежете парче и да го поставите тук в чинийката с помощта на ножа. Палим всички фойерверки, музика и разрязваме тортата отгоре до долу. Аплодисменти, ако обичате. Отрежете едно парченко, поставете само с помощта на ножа в чинийката. Парченцето е цяло това, което те се отрязоха. Кръстник, благодарим за тази красота, която ни достави. Сега обаче, уважаеми гости, аз се обръщам към домакинята в семейството и питам Глория. Глория, миличка, ти чувала ли си, че любовта на мъжа минава през стомаха? Така, айде, моето момиче, заповядай сега чинийката. Трябва винаги да я нахраним, чакай малко, не питай за нищо. Когато, мамо, стой тук, че ми трябваш. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Вие, майки, свекървата, ти като влязахте тук в залата, младоженците, с какъв прибор ги захрани спитката? Какъв прибор? С ръчица. Това искам да знам. Колкото, миличка, както свекървата с ръчица, колкото и от душица те захрани, така сега ти ще захрани сина й. Ти, мамо, наблюдавай и преценявай дали снакичката ще ти храни сина така, както ти си го хранила до сега. Чакай да видиме сега. Хайде, миличка. Глория, първа си ти. Сега, Севделина, обърни се към майка си. Мамо, първо кажи, не гледа колко е сапа. Първо кажи, достатъчно ли беше това? Достатъчно ли е? Още, каза свекървата, давай. Майка му е сега. Стоп. Това стига ли вече? Стига да е. А за нея какво ще остане? Сега ми кажи, с ръката как се справи? Добре ли? Ще се храни ли сина? Няма се притесняваш, ще си спокойна, нали? Така. Мила моя, 10 имаш. Добре. Чакай малко. Сега дай чинийката на младоженеца. Няма се чистиш. Това е сапаното, после ще го разрешиме. Сега, тъщата е до мене. Тя те приема като син. Те обяви като зет, като мед. От тебе зависи дали ще храниш дъщеря и така, както тя си я хранила до сега. Ти си душата. Давай.
Момичици, гледайте. Тъщата да гледа. Леле, гладна няма да останеш, тирка ти, мамо. Това е положението. Стоп, ти прикали малко. Стоп, чакай. Да питаме тъщата, мамо, достатъчно ли е? За моята дъщеря нищо не остава. Искаш да кажеш, че това беше малко, тъй ли? Още малко иде. Не те отказва на тъщата, че ти не знам какво ти е писано после. Така, стига вече, нали? Добре, дай чинията така. Сега, чакай, не е право. Сега си кажи мнението. Зете как се справи? Обяви го сега, зет като мет ли е или не? Зет като мет, аплодисменти. Сега, чакай. Стоп, тишина. Мили майки, двете. Бъркайте в джобовете и въдете лигавчетата, защото и двете ви деца са изцапани. Къде са лигавчетата? Чакай! Къде са лигавчетата? Пораснаха ли, мамо, вече? И аз така си мисля. Сега, лигавчета вече не се употребяват. Салфетки не ми разрешава да ви давам. Ръцете искам да се сложите отзад. И понеже тортата е много горчива, защото никой не е подсладил до този момент, вие ще я подсладите, но по време на подслаждането това изцапаното трябва да изчезне. Горчиво за младоженците. Изцапаното да изчезне. Без лигавчета, без салфетки, без ръчички. Давай. Къде са ви аплодисментите? Който цапа чисти. Браво, милички, браво. Али по една салфетка от мене. Ето. Да им пожелаваме, мили майчици, скъпи гости, да им е сладък живота, така както те ми посладиха тортата. Хвърляме букета и Лелио продължава кючека. Букета да хвърлям. Давай, бързо, букета вземи. Всички моми и ергени да излязат на дансинга. Момите и ергените да излязат на дансинга. Момите и ергените, е там. На широкото. Обърни се, скъп. Обърни се. Преди то дългия няма да ви засейте. Всички моми и ергени тук ли са? Не се обръщай, Глория. Всички моми и ергени, тичешком, бързо. Повече не се меси и не се обръщай. Дигнете ръцете горе. Готови ли сме? Раз, два и... Не стана. Ай, чакай, и за мати. Раз, два и... Не се карайте, когато тя беше, тогава ще го хвърли. Раз, два и... Айде пак. Раз, два и... Не иска да се маха букета от нея. Раз, два и... Абе, по-ниско, бе, дете. По-ниско. Трети път, дай тук. Раз, ниско. Два и... Хвърли. Стоп. Ела тук. Бързо. Женен ли си? Как се казваш? Даниеле. Слушай сега, моето момче, от днес до 40 ден ще поканаш във вас на гости младоженците и кръстниците. Една яка трапеза опъваш, ама кючека на Макс. И накрая връщаш букета на булката. След 40 дена обаче, моето момче, тебе ти чака нещо такова. Дами и господа, един бъдеш младоженец, който след 40 дена ще се ожени. Аплодисменти за него, ако обичате. Такава е традицията и тя не се нарушава. А сега, скъпи приятели, моята програма приключи, но кючека продължава. Колеги, музика за всички сватари.
Lady, what's up, baby?
Hadi bakalım hepsi.